Скъпи клиенти, представяме мотокар Mitsubishi от най-новия модел, най-новата серия Grandia с 4 чисто нови гуми, вилици 1.20, автоматична трансмисия, ето и гумите, чисто нова седалка мотокарска, ето и задните гуми, газокар, работи на газ и на бензин. Его, в момента работи, няма пушици, няма газове. Казахме автомат, много важно. Перфектна работа. Къде е машинката? Къде е автомата? Изстрелва са 13 800 с включено ДДС. Спирачки има кучета. Това е назад. Пред-назад всичко му работи. Огледала, светлини. Ето го копчето, газ-бензин. Фабрично е, с фабрична уредба. Това е за тая машинка. Имате и безплатен транспорт, както знаете вече от другите клипове, ако сте гледали, за цялата страна.